Аз съм Роси и ще ви представя играта билярдни топки. Правилата на играта какви са? Всички заставаме в кръг. Избираме един участник, който в случая ще изиграе билярдната топка. Имаме един доброволец, на който връзваме очите и групата трябва да бъде на разстояние един от друг, да бъде с повишено внимание към нашата боулинг топка, да не избяга от кръгчето. И за да бъде приятно усещането след играта, трябва наистина да внимаваме да не бъде наранена, да не бъде ударена по някакъв начин. Когато достигне до някого от вас, вие внимателно завъртате, насочвате и давате импулс на къде да тръгне. Не се дърпаме, не се блъскаме, не се изпреварваме. Изцяло обгрижваме нашата топчица да се чувства комфортно в кръгчето. Даваме начало, когато завъртим човека в центъра 3-4 пъти и му давам импулс да потекли. Тази игра може да се играе както в по-малък кръг, така и в по-голям. Т.е. с група от 5-6 човека до около 15. Тази игра е до голяма степен за сформиране на група, на екип, за повишена концентрация, внимание и най-вече за доверие.